Те ми казват, колко пари? Ти лут ли си? Направихме така, че влезахме с гранатомет във външно министерство. Да, човек. И той каза, добре, да знаеш тогава, че вратите на Нова телевизия са затворени за тебе, за винаги. Да. Само ще кажа, че 2 години по-късно СЕМ дойде при нас, за да им направим мониторинга. Защото те не знаят как да следят телевизията. Кажи, бе! Еми, да. Те не могат да следят телевизията, както вие. Еми, те нямаха то... Имате проблем с господарите. Спирам всичко. Ма нема капки, нема, всичко ликвидирам. Как започна всичко? А, така. Едни 6 души с много инициатива се събрахме и казахме, това трябва да го направим като демо. Демо е... Демо, пилотен епизод. Пилотен епизод, в който трябва да покажеш на телевизията какво искаш да правиш. Защото то не беше типичния формат, както, примерно, Море от любов или Капките. Там, знаеш, формат по 20 държави, телевизията е наясно и го прави. Тук не беше така. Тук трябваше да направим едно демо, да рискуваме ние. Ние да рискуваме с наши пари. А, е, това е. Да, да направим демото, защото телевизията можеше и да не го хареса. То затова казвам, че е риск и беше риск. Тя телевизията и морето не го хареса първо, като направих демо. Да. Така че направихме това демо. Зуека и Малин бяха плътно с нас. Те бяха, защото тогава след печалбата той ги извика за водещи. Търсихме водещи тогава, да. И с още един сценарист и ние с него гледахме гафове по телевизията, след това монтирахме и да ти кажа, се получи един доста смешно предаване, 25 минутно. Къде сте го снимали? А, не, това не беше пилотка... важно. Не, не, то, кое е студиото ли? Да, вие ли трябва да покажете? Това студиото след това беше в първото ни студио. В Балкантон. Балкантон. Не беше Балкантон. Това може да е било... Това в изток. А, да. Кажи за пилотката. За пилотката. Да. И направихме го и сега какво правим? Да. Ние смятаме, че е забавно. И го тествахме пред едни журналисти. Фокус група пред журналисти да им разкажем какво е предаден, което искаме да правим. Не, чакай. Пропускам ли нещо? Пропускаш. Кое? Значи имаше в НДК правеха едни медийни фестивали, най-вероятно на които си раздаваха нещо, награди, такова, събират се журналисти такова. И тогава дойде идеята, пичове, дайте да го покажем там, на тия. Е, това съм го забравил. И понеже мен много ме търсеха журналистите по това време, покрай Море от любов, покрай другите предавания, аз бях навърнал вече скорост. И кога казах на нашата пиарка Нани, звънни на тия, им кажи, че имаме едно ново нещо, да го видят. И тя ги събра. И в един момент се оказа цяла зала пълна с журналисти. И ние сме го направили това нещо. Събрахме и да. Искам да ви кажа, че всички се пропиляха от смях. Верно. Да, за нас това беше много добър знак, че сме направили нещо, което трябва. Не, че не го знаехме преди, ние бяхме убедени, но все пак е друго да го усетиш. Да, точно е да го усетиш. И така започна историята. Телевизията е също... Коя телевизия? Еми, той мога да ти разкажа, защото тогава той с BTV си говореше по край море от любов и сладко отмъщение. И тогава, кажи ти, коя какво ти казваха, значи, от BTV? BTV първо беше. Първото. Не, с тях сме говорили. Аз работя с BTV, правя две супер успешни предавания, им предлагам трето и те ми казват, колко пари? Какво? Всеки ден? Ти лут ли си? Освен това, само една скоба. BTV тогава няма конкуренция. Значи BTV са монополист в този период. Значи Нова телевизия се борят с някакви неща, локална телевизия, но BTV са... Канал едно отдавна умрял. Той там нищо не се случва и BTV и Том и Джери да пускат по телевизията по цял ден, всичките реклами са при тях. Харесаха го, но това не беше достатъчно. И дойде едно предложение от телевизията. Окей, само че едно предаване на седмица пускаме, ние как едно. Ние това е екип от 120 човека, той за да се издържа, няма как да се направи повече. Трябва да правим 20 предавания в месеца, за да има смисъл това нещо. Не, че това едно предаване ще ви струва по 20. Няма как да стане. Ами ще мислим, ами такова. Услушваха се. И мен ми стана ясно, че няма да се разбереме с тая работа. И тогава излезе една възможност, която беше много интересна. Ние трябваше да поемем риска да купиме цялата техника. Представи си как следиш 50 телевизии имаше по мониторинг време вече. Прайшната. Ти трябва да следиш 50 телевизии в реално време. Най-малко трябва да купиш 50 телевизора.
Най-малкото трябва да купиш устройства, които да записват всичко и да наемеш едни 50 човека, които да седнат да гледат телевизия и да се въртат на смени. Това така ли се е правило? Така се правеше в началото. Това беше в началото системата на господарите, за да можем да следим всичко. Да, и тогава се появи възможността на една друга по-малка телевизия, 7 дни се казваше. Тя беше пак Софийска, като Нова телевизия, но тя се бореше с Нова телевизия за лиценз. А, така. И когато видя нашия продукт, каза, дайте да елате при нас, защото това може да ни помогне. Може да ни помогне да си вземем лиценза после. Да. Тръгнах и така тръгваме. Всъщност ние тръгваме на 31 март 2003 година по 7 дни телевизия. Но вие тръгвате на собствен риск, аз доколкото разбирам. Ми на собствен риск. Телевизия нямаше дори реклами. Не бе, те нямаше реклами и даже ние имахме лав. Водещите казваха, а сега внимавайте да не мигнете, защото ще изпуснете рекламите. Защото имаше една реклама. И общо взето беше много тегава работа, но ще ти кажа едно. Ентусиазма, желанието, да. Вярата в това, което правиш, беше толкова голямо. Въобще не е пукало има ли пари или няма. Ние искаме да видим продукта, че сме го направили, че той да. Работи. Това е по-силно от всичко. Няма сила на света, която да те спре да направиш нещо, което искаш да го видиш как изглежда. Да правиш нещата по този начин, неизбежно и добрия късмет, нека да кажем. Няма късмет. Добре. Не съществува късмет никога. Как бихме го нарекли тогава? Значи, докарахме се до там, че да ни забележат разни хора и това да се случи. И това става с работа, не става с никакъв измислен късмет. Съгласен съм, но беше много важно да направим нещо, което в тази малка телевизия някой да чуе за нас. Да, някой да види. Защото въпреки всичко, в малката телевизия е малка сцена. Да. И колкото и добър да си, ако не направиш нещо... Абе, Ерос Рамацоти, ако дойде да пее пред 10 човека в един бар, нали? Да. Какво като е Абстрамацов? Е, рано и късно ще го забележиш. Е, некога ще го видят. Да. И какво се случи? Много сте сладки, искам да попада ни, един сериозен гаф. Още сме в 7 дни телевизията. Да ме правите мониторинг и попада някакъв тегав гаф. Какво попада? Много интересен гаф. Ами тогава, малко преди това, по Нова телевизия тръгнал Стани Богат. И ние следиме Стани Богат. И някой от мониторинга забелязва, че при отговорите... Сетих се. Да, при отговорите някой кашля и това съвпада с отговора. Тоест, да. Ако отговора е Б, се чува в публиката... Да, да. Ако отговора да. Е С, отговора е С... Да. И това нещо ние стана ни много интересно и се заровихме. След това се оказа, че и в Англия има такъв случай. Точно да. С Стани Богат. И за нас беше явно, че то, който е участник, си е взел помагач да му кашля. Да. И да му помага. Кашля. Точно така. Това е преди COVID все пак. Да. Можеше да се кашля. Да. Сега не мога да се кашля. Да. И в един момент това стана голям скандал, защото Нова телевизия се разсърди. Какво се сърда? То се е случило. Това значи историята. Звъни ми телефона, защото аз съм пробвал Нова телевизия да им продам господари на ефира. Не, никой не е бава. И в един момент ми звъни телефона и ми се обажда секретарката на шефа на Нова, който беше един гръгър. И звъни ми тая секретарка и казва, господин Зойс иска да се види с тебе. И аз... Добре, отивам. Фащам моментално едно такси и отивам там и още от вратата влизам в кабинета му и той държи вестник, на който на първа страница е скандала с 24 часа. На първа страница Стани Богат мамят. Или подсказва. Цари си спомня мен заглавието. Нещо беше. Или някакво такова беше заглавието, много гадно. Да. И той вика, това ми съсипва предаването и вика, това, което направихте в господарите, аз викам, ма какво сме направили? Това, което сме направили, да покажем как един кашля и това се вижда. Да. И той вика, ма що не ни се обадихте да ни кажете на нас, ние щехме си направим разследване. И аз викам, ама, ние ако на всеки, който прави мошенничество, му се обаждаме... Да си прави разследванията. Да си прави разследванието, то ние тогава няма да има такова предаване, каквото правиме ние. Да. Ние сме за това. Да, трудно го разбирах. И той каза, така, това не е окей, дай да се разбереме. Знаеме, имаме наш човек, който ни каза, че имате втора част на този репортаж. Да го спрете. А вие имате ли втора част? Имаме. И те знаят. Явно. И вече са се насрали. Значи, от една страна се кефа жестоко, че той ми говори тия неща. Да. От друга страна обаче ми е супер кофти, защото аз се опитвам да влеза в Нова телевизия. Да. Разбираш ли? Да. И ми е ясно, че става. Но той ме настъпва по мазола и ми казва, той ми нарежда
Той ми каза, това трябва да го спрете. И аз просто станах и му казах, да, не са познали хората. Това просто няма да се случи. Никога. Викам, ако трябва, ще направим и трети репортаж. И той каза, добре, да знаеш тогава, че вратите на Нова телевизия са затворени за тебе, завинаги. И аз му казах, окей, чао. Точно 3 месеца по-късно, изведнъж вратите на Нова се отвориха, е толкова широко за господарите. И то точно за господарите, да. Е, защото, толкова широко се отвориха. Защото 7 дни телевизията не получи лиценз, ние спряхме след 2 месеца. Да. Но на нас тези 2 месеца ни бяха абсолютно достатъчни да покажем на по-големите телевизии потенциала на това шоу. Да. И ето, Нова телевизия се обадиха. Ма пак ли същия собственик? Същия, да, ма той не искаше. Той не искаше, защото аз тогава имах много тежки разговори с Силва Зурлева, която много добре знаеше за какво става въпрос, обаче тя не е гъркиня, тя не е собственик на телевизията. И тя, знаеш, това ми каза, вика, пътувам за Гърция, вика, ония ден, и на границата, вика, гледам, че, абе, че седа и чакам да ми вземам паспорта, полицаите гледат ченгетата вътре, гледат господари на ефира, вика, станали сте, вика, много популярни, и вика, гледат 7 дни, вика, каква е тази тъпа телевизия. И аз разбирам, че тя е готова да ни вземе, защото тя харесва шоуто. И се започнаха едни сувалки много тежки, едни преговори с тях, защото они се дърпаше гърка много, който ми каза, че вратите за Нова са затворени винаги за мен. Да. И след време ги отвориха вратите, защото нямаха полезен ход. И така, коя година? 2003-та, септември. 2003-та подкарахме. А това е 2003-та март в 7. Ма приеха ли ти условия за този огромен екип? Ми, не, и ние направихме компромис. Предаването тръгна два пъти в седмицата, събота и неделя беше, нали, по един час. Така. Тоест, това беше компромис. Защо? Защото те ни дават на практика два пъти в седмицата по един час с... 4 часа. 4 часа. Не, 2 часа. 2 часа. Чакай, не спорта. 2 часа. И смета повече. 2 часа, а пък ние 4 предавания са 2 часа. Да. А на нас ни трябват 5, които са 2 часа и половина. Тоест, направихме компромиса с тия 2 часа. Половин час по-малко. Да. Сметнахме го, че можем да издържиме, защото знаехме, че тръгнем ли веднъж по този начин, после ще обърнем договор и ще влезем в предаване, което да е всеки ден. И какво се случи в тази първа година в Нова телевизия? Да. Следващия удар, който направихме, беше и бяхме по всички първи страници пак на вестниците, които по това време вестника беше нещо важно, както знаеш. Не важно, беше единственото. И телевизията, но да. И направихме така, че влезахме с гранатомет във външно министерство. Да, човек! Това е другото нещо, което направихме провокация, защото в ония период имаше много голям проблем с сигурността. Да. Не бе, има световния тероризъм, пак се беше разпиштолил. Да, и ние решихме да провокираме. Ма гранатомет ли беше или базук? Не, гранатомет беше... И той беше фалшив, разбира се. Да, но след такъв куфър. Точно така, в този куфър. Да, ние го вкарахме пред всички журналисти, пред всички... Охрани, всичко охрани, беше там чул, да. Металодетектори. Които не, то тогава нямаше. Не, имаше. Имаше, но не минаваше. Да, като малетично да минаваш през такова. Извадихме го, показахме го, той с репортера, пред всички журналисти. На другия ден бяхме навсякъде. И това беше наистина другия ритник, който получи това предаване, за да може да работи спокойно и да стане фактор. И да започне да се съобразяват с нас, защото това е много важно. Да, нещо смешно пропуснах, ще му хареса. той си пада, забелял съм по смешни неща, че си пада. За демото. За демото. Връщам се само една скоба за демото. Кажи за демото. Тогава, освен гафовете, които трябваше да събереме, ние трябваше да направим и репортаж. И се чудихме, кой е то репортаж, какво да направим? И викаме, чуваме, че на женския пазар те удрят в кантара. И викаме, дали ще ни ударат, колко време трябва да ни ударат с този кантар, за да имаме репортаж. Отиде в първия ден, отиде на 5 сергии и в 5-те го ударих. Разбираш ли? В 5-те го ударих. Не сте чекали много. А ние си мислехме, че това ще е много тежък процес. Да фанеме някой да ни лъже. Представи, че в десетката веднага. 5 от 5. Точно така, впоследствие, разбира се, ние бяхме едни от първите, които наложихме скритите камери в българската журналистика. Телевизиите ми се обаждаха, за да ме питат за скрити камери, как дадено нещо да го направят. Така беше. След това се правиха на ударени, че само ще не кажа от нас. Само ще кажа, че 2 години по-късно СЕМ дойде при нас, за да им направим мониторинга, защото те не знаят как да следят телевизиите. Еми да. Те не могат да следят телевизиите, както вие. Еми те нямаха тон.
Това е революция, бе. Те нямаха... Това е революция. Не, бе, те никога не са се замислили и нямаха идея. Просто и дойдоха се консултират с нас. И добре, те до тогава как са правили мониторинг при това положение? Идея нямам. Наистина нямам никаква идея. Как контролираш всички телевизии в страната, да, да ги идваш при господарите да им вземеш тяхното ноу-хау? Не, това е абсурдно, брат. И за което вие сте си пътили, между другото, вие сте си живо добре. Да, точно така. Да, ние им сложихме доста добра цена. А те се отказаха. И какво е това, сега ще санкционираме първо господарите? Не, как си ги позволяхте ти неща? Ви ли беше страх? Ми да ти кажа... След случая с това имаше... Сега ще ти кажа нещо, което... Не мисля, че сме го разказвали. Кое? И мене ще ме изненадаш. Би те го знаеш много добре, ама да, тогава аз се разправях с тази история. Между другото, аз бях в господарите плътно от старта до може би една година. След това аз продължих с всички други предавания. Джуди се плътно продуцираше 16 години денонощно. На него това му беше фокуса и той плътно се и до ден днешен с господари на Уеба. Той се занимава плътно, защото аз правя други предавания. Но тогава се занимавах аз. И най-големият проблем беше, освен че станахме фактор, като вкарахме градомет във външно министерство, ни покани външния министър тогава, защото той беше длъжен да го направи, защото то стана... Соломон Паси беше. Поканиха ни, имаше камери, глупости, отидахме, всички медии бяха там, ние с Джуди бяхме на този разговор с Соломон Паси, той каза, че ще затегне мерките и така нататък. Да. Нема, то това... И няколко дни по-късно ми се обади един човек да се видиме. Който аз знам, че от службите. Човек. А той ти се представя, ще така, аз съм да. Той, той да знаеш, че от службите. Се. Аз съм от службите. И той каза да знаеш, че има заплаха за живота на Дейвид, който е репортера, който вкара това. Да. Викам, кой ще заплашва Дейвид, бе? И той вика, ми тия полицаи дед ги уволниха, защото те уволниха 12 полицая, които през всички постове, през които той е минал с гранатомета, всичките ги уволниха. И вика, има опасност за това. Имало една вечеря, на която тия хора са били всичките. Нали сега били са пинали това, това, но все пак. Да знаеш, вземете мерки да го пазите. Охрана на, на Дейвид веднага, защото ние не знам какво ще става. Его е Дейвид. Да. Човека с гранатомета. Не знам защо така се смеят. И защото са си припомнили нещо. Да, може. Да. Чувам, че казва, че е много секси. Така че всъщност тази история, нали... И добре да вие му стигнате как охрана, в смисъл... Охрана, ходаха двама човека въоръжени навсякъде с него. Защото такива бяха времената, беше викаш, не ви ли е било страх. То ако не те е страх, си глупак. Значи страхът е нещо, което го има във всеки един от нас. Въпросът е дали е по-голям страха или е по-голямо желанието ти за справедливост. Да. И кога сложиш двете неща на везните, някои хора надделява страха и решават да си мълчат и да не правят нищо, в други надделяват това желание да живееш в нормална държава и нещата да се случват по правилния начин. Правили сме и глупости заради тая работа, защото в един момент влизаш в... смяташ, че всичко мога да поправиш, а да. То не е верно, това не е истина. Не можеш да поправиш всичко, но аз лично, сигурно и Джуди, сигурен съм, че той сме се гордяли много с някои неща, които сме направили, защото съм знал, че хора, които няма кой да им помогне, институциите в тази държава не работят. Да. Те до ден днешен не работят. Аз знам, че ние сме направили много неща за хора, на които няма кой да помогне. Които са претърпели какви ли нещо роти от всякакви идиоти има в тази държава и всеки може да ти направи всичко и да остане безнаказан. И господарите се опитваха да помагат навсякъде. За мен това е най-голямото достоинство на господарите, освен смеха, освен гафовете и другите неща. И това е заслуга на брат ми, защото той удържа цялата работа. Натиска беше огромен. Огромен. На мен ми е звъняла. Нема министър да не ми е звънял. Те ги направиха на попар. А аз му звъна на него. После се прехвърли това върху него целият този натиск. Началото беше върху мене. Да. Значи на цара, като му дадахме скункс, дето беше обещал, че за 600 дена или 800 ще ни оправи. Като му дадахме скункс, след това ти казвам, че избухна бомба. Аз изфърлих телефона. Беше страшна история. Да, да, в годините нещата са... Но после научиха, че ние не поддаваме. Защото ти един път, ако поддадеш, край, свършен си.
И ние затова не се опитаха в началото, в последствие не им се получаваше. Ма не са ли ми заплашвали? Примерно ще се обадим, ще спрем предаване. Не, не смеят. Не, не смеят. Не смеят. В един момент не смееха вече, защото ние наистина ставахме фактор. Е, аз говоря за преди... И в началото. Да. И в началото... Да се правят интересни, защото не знаят с кой занимават. Честно да ти кажа, тогава такъв политически натиск не е имал върху телевизията. Говоря ти за първите години. Между 2003-2010. Нямаше такъв политически натиск. Той дойде после. После се появи след 2014-15. Такива като вас са ги направили да се вижда хубаво какво се случва, нормално да започне и натиск, защото пичове нещо трябва да направим. Тия тук си правят каквото искат. Да, на цара, скункс. Къде ви даде тази идея за този скункс? Но това е най-малкият проблем. Бяхме направили толкова повече неща и по-важни, в които казвахме политиците не си вършат работа, политиците лъжат. И крадат. Крадат. И тогава вече, играта загрубя. Загрубя, защото те... Как? Вече почнаха да имат някакво влияние върху телевизията. Аз това ти казвам, че преди нямах. Има ли общо това с свалянето на господаря? Разбира се, че има как да няма. И ми е странно, че все още има хора, които не си дават сметка, но те за много неща не си дават сметка в тази държава хората. Че всъщност нас ни спряха точно тези хора, които искат да продължават да крадат. Това е истината. И ако не съм го казвал така директно някога, сега го казвам. Кажи ми, добре, развлекателно. Кажи ми как избрахте тия лица? Защо Рачков, защо Геро? Ами в годините... Защо... Айде Малини, Зуекън, ли? И Светна. Да. Но Мария, например, как така? Как? Това са образи, които когато, станаха... Когато внимаваш и работиш и искаш да развиваш това, което правиш, да. Ми ти внимаваш навсякъде. Значи, както ти казах, аз съм започнал с това да гледам детайлите, да внимавам. По същия начин, предаването тръгна и аз след първата година си казах, трябва да водещите да ги върта, да има нови лица. Не може само, защото това е всекидневно предаване. Да. Ще писнеш, ако си само с едни и същи. И почнахме да търсим, аз да внимавам къде някой може да е полезен, защото не всеки водещ или актьор става за водещ на господари. Пробвали сме много, да. Пробвали и сме, много сериозни имена се изданиха, между другото, защото тая работа е специфична. Тя не може всеки да го прави. И в годините Геро се появи в Пълна лудница. Оттам аз си го харесах и казах, може би ще стане и за господарите. Румен Угрински, тогава търсих водещ и ми го докара един от сценаристите да го тествам и аз го харесах. Мария Игнатова водеше едно спортно предаване и аз я забелязах. По БНТ. По БНТ. Спортот. Ако се спомняте преди много години. И тогава си казах, това момиче най-вероятно ще се справи. Един ден ще се запозная с нея. Видях на едно парти на нова телевизия и на другия ден казах да се свържат с нея, да я доведат в офиса, за да може да я тестваме. Да. Дойде на кастинг. Рачков тогава пошторя, защото той взе, че се влюби в той нея. А той вече там работеше? Рачков вече беше при нас. А той откъде се появява? Той се появява... Ние като трябва... заместник на Малин. Да, Малин искаше да снима филми, имаше период, в който не може да води предаването. И Зуйка докара Рачков. Това е връзката. А той предложението? Той прави предложението? Той прави предложението, но ние, разбира се, малко ни трябва, за да разберем, че има потенциал в този човек. Аз бях работил между другото с Рачков преди това. Индиректно, в Сладко отмъщение, са го викали за актьор там да играе някаква... Да, един път Луна го яздаше. Да. Това го помна. А пък, кой е? Ненчо ли е на снимката още? А Ненчо, гледай сега, забележи ние с брат ми как мислиме. Как? Виждам аз едно клипче в интернет, как Ненчо Балабанов, който аз не познавам, не знам кой, ще кажеш. Имитира Бойко Борисов. Да. Да, и това стана голям. Аз ми казвам, намерете ми телефона на този човек и му звъна. Да. И се оказа, че и брат ми в същия ден му е звънял. И той го е видял това клипче. Брат ми го вика за господарите, аз го викам за капките. И влезе той влезе в капките и спечели ги в този сезон, в който беше той и след това автоматично стана един от водещите на господарите. Той е опасен. Ако успях да отговоря на твоя въпрос, когато внимаваш и знаеш какво гониш и къде е целта, ги намираш лицата. Добре, искам да дойда на този момент, в който ти преди малко много добре ми отговори.
че тия хора са направили всичко възможно това, това да бъде спряно. Да. Какво са направили? Какво? Гръка вече го няма. Не, о, не знам, чак, сега, какво ти се пак случва? Ги бъркаш с периодите. Значи... Не, не ги бърка. Казвам, че обадили са на шефа на нова телевизия. Какво са направили? Какво мога да направят, ако това не е самия шеф? Много са нещата в момента, в, в които дадени политици може да направят така, че телевизията да бъде подчинена. Да. Зная, затова чакам да чуя. Тоест искаш точния отговор, какво са направили? Мога да ти разказвам една седмица, ако искаш. Не, сбито, но... моля ти се. Но есенцията... И какво направиха и дойдеха при вас нова телевизия и казаха, Джуди, маги, това го няма. Виж сега, да. Ключи. Не е така, то не се случи така. Не се случи така. Първо поискаха да спреме репортажите. Нека да си върват господарите, ама и да са без репортажи. Само мониторинг. Ми да, ще правим смешки, ще добавляваме хората. Ама няма да вадите кирливите ризи на разни от нашите хора. Ца, те не ти казват защо и как. Те почват да увъртат. Увъртаха ни 6-7 месеца, докато ни изтече договора. Това се случи. Да. И ако си спомнеш, в този период се продаваше и телевизията. Не си спомняш. Това беше точно периода, в който... Това беше края на 2018. Телевизията трябваше да бъде купена от братя Домощиеви, които купиха нова телевизия. Това беше точно този период. И всъщност на нас точно тогава не изтичаше договора. И когато влезаха Домощиеви вече да са собственици на телевизията, вече господарите ги нямаше. По това време. Еми това беше ни изтекал договор и той не беше подновен. Ема се работеше, ние вече усещахме какво ще се случи, защото разговорите... И ние знаехме, че те, правят така нещата, че да може да ни изтекал договора и да си продадат да телевизията, драма. Да няма драма при продажбата на телевизията. Защото, вярваш или не, определен тип предавания и определен тип продуценти, които правят гледаните предавания, всъщност тежат страшно много при продажбата на една телевизия. Защото когато дойде някой да купи една телевизия, той я купува с съдържанието й. Да. С определени продуценти, които правят определени гледани предавания. Ако тия хора ги няма, телевизията почва да струва по-малко. Ако тия хора са трън в задника, е по-добре да ги няма. Защото си купуваме нещо, което е с което е трън в задник. Разбрах. Така че игрите са много. Аз понеже съм от хората, които супер мразят игри. Аз обичам всичко да е на масата и да е точно и ясно. Това беше един период, в който имаше вариант. Знаеш какво да направя? Какво? Да им кажа, имате проблем с господарите. Спирам всичко. Ма нема капки, нема, всичко ликвидирам. И приключвам. Бях на ръба да го направя. На ръба. Защото така трябва да се прави, по принцип. Те само това разбират. Но не знам дали ще да е достатъчно, но сега ще ме питаш, ще ми те минаха 4 години от тогава. Ага. Да, и нищо не се е променило. Нищо не се е променило в двете големи телевизии. А добре, защо не... Защо не отидохте пак в BTV? Имаше един период, в който бяхте в BTV, после пак. Ами защото... BTV не проявиха ли интерес? Или там политика е същия? Ама тези хора, за които ти говоря, които искат да продължат да крадат в тази държава, контролират и двете телевизии. Аз го знам, искам да го кажеш. Да, казах, аз го казах. И няма как да се случи в момента, защото те са наясно, че ако не контролират сега, медиите... Сега отговаряш ли си на въпроса, защо 2006 искахме да купим телевизия? Да.